Защото по-добра социална политика от санирането България не е провеждана от как има тази държава. Някой да дойде да ти оправи жилището, да го направи по-скъпо, енергоефективно, да ти намали сметките и ти да имаш единственото задължение да му правиш забележки. Да. Това е социализма, няма да го направи. Какъв социализъм? Така че, съжалявам, тогава такива гадни неща чух и кметовете си мълчахте. Сега ще ви остава да протестирате кметовете и да искате. Но тогава мълчахте, оставихте ги да говорят глупости. Търпеливо. Хубавото на живота е, че рано или късно истината винаги излиза наяве. Това е най-хубавото. И всяка лъжа, всяка манипулация, като мине малко време и се вижда колко е била безумна за времето си, но факт. Тук бяха казарми, защото ще ни гледат и други хора, сигурно ще ни слушат. Не само старозагорци. Бяха казарми, беше разруха. А сега е прекрасен парк, го ползват хората. Деца вика, аз идвам от година на година да го видя. Но хората го знаят и затова пък аз им благодаря, че подкрепиха нашия кмет. Тогава преди изборите казах, че последното, което обещавам за града, това е залата. 4,5 милиона вчера приехме на Министерски съвет. Сме ги пратили вече вашите сметки. Ако стане за 12-13, ще съм радостен, но... Няма. Какво няма? По-голямо ще е правим. Не, не. Вие може да искате и като Арена Армеза направите. Ще говорим на тази тема. 5200 места, кога сте събирали? На какво? Това футбол трябва да играете вътре. Не. Стара да говорим, голям периметър. Ще дойдат от цял Южна България. Его е Пловдив до вас? Пловдив е 90 км. Стара Загора никога не е била Пловдив. Его и Бургас от долу. Не. Няма да се учите. Така няма да спорим. До 15 съм ви казал. Еми ще си вземете от бюджета на общината тогава, за да не се учите, защото като гледам колко улици асфалтирате, те пак са целеви. Пак сме ни дали целеви. Така че малко по-скромно трябва да бъдете. Веднага на така грандоманщина ви подкадрам всичките. Вижда всичко, даже при няколко дни, като бях при него и ме пита какво става с булевард, дали сме го асфалтирали. От долу и от татък го връща раз. Аз преди да дойда първо правя кръгчета. И ми казвайте тук, че аз имам малка заслуга. Само да... Така че действайте, направите проекта, че дойдете го защитите, имате сега пари да проектирате, да мислите и да направите нещо красиво в този парк. Хората му се радват, да е много функционално, всички видове спорт, дето се вика на закрито, да могат да я ползват, концерти да си правите, големи мероприятия. Да, тази агро се прави тук, също могат да го правят и вече. Много неща могат да правите, така че действайте. Това... Господин Борисов, в третия мандат на Живко Тодоров ще има ли 4-лентов път, свързващ Стара Загора с автомагистрала Тракия? В третия мандат на Живко Тодоров ще има магистрала Хемус, ще има Ботевград Мездра, ще има Монтана Видин, ще има готова Струма, ще има готова Европа, си реч от Белград до Бургас, да дойдат в Стара Загора да обядват сърбите. И на залата да идват. Да дойдат в залата. Ще има два газопровода. Единият тук ще дойде до Димитровград с втечнен газ от Катар, Штатите, Израел. Другият ще мине малко по-отгоре. Директно за Сърбия, които се строят по много активно, близо по 5 км на делнощи. Мислех утре понеделник да ходя, но го дават много лошо времето. Искам да го прелета, за да могат да го видят хората какъв огромен проект се е. И там се строи. Просто една огромна строителна площадка в България. Така че в третия мандат на господин Живко Тодоров ще видите много още довършени работи, които сега се работят да пале, да пале до ворот. Повярвам и скъпа, искам да го видя 4-лентовия път и ще му дойде времето. Но преди това искам да видя Ботевград Мездра.
а там ще отидат някъде от порядъка на едно 250-300 милиона. Защото е дефиле, но Северо-Запада, ако искаме да го направим като тука, трябва да го направим него. И ни идва действително на Нагорно, просто и с работници. Защото, ето изброих, искате ли да ги броя пак? Магистралата за Сърбия, тя вече към 80% готова, на пълни обороти работа. Струма, оня ден гледах, уникален строеж. Тунели, мостове, то е чудо. Пътя за Габрово, обхода е готов, вече го вързахме, тунела по Чипка. В момента влизат в него, той е важен и за този регион, защото идва отгоре до Казанлък. Двата газопровода, пет, Хемус. Всички лотове в момента са разплатени, проектират, строят на пълни обороти. Сутринта говорих с Бургас, там по море Тракия ще се работи активно, залата се работи активно. За тази година нека на пролет Бургаската ще стане готова. Сигурно пропускам нещо, нали? Чух това, колко. Което само искам да допълня, това, което премиера е предвидил, сега и е по-важно. Защо казвам, че е по-важно? Първо, трябва да се направи ремонт на пътя за Черпан. И това в АПИ го имат като програма. Готово е. За да може, за да може да се направи първо алтернативата. Защото, представете си, след няколко години, като приключи ремонта на Хемус и се започне, например, този четирилентов път. Не ремонта, строежа. Да, строежа. Те да беше ремонт. Така. Ние в момента ремонтираме старите съоръжения, мостове, тунели, които не са пипани от как е построено. Да. Просто хората не го виждат. На Хемус по 100 и кусор метра колони бяха като йовка, както на Тракия. Да. И в момента всичко се, всичко се излива наново, обличат се наново. То не е имало водоотвеждане. Водата си е текла директно върху армировките и е направила на нищо. Просто само Господ да ни пази още малко да ги довършим всичките. Девет мисля, че са готови. Това не е пипано от както е строено. Така че това ще довършиме и тогава ще направим в четвъртия мандат, макар че сега тогава мога да направим него премиер, за да може да довърши това, което захвана. Пък аз мога да си дойда да си ставам на Стара Загора кмет и е така ще си искам си да не ме забравиш тогава, да почнеш да викаш много ви е, дали беше 2000, 3000 мест на залата. Да, всичко се връща в живота. Така че днеска това, което съм поел като ангажимент, да ви го кажа, минах да го видя, ще го направим и стане хубаво. Ще му дойде ред и на другото. Просто сега, нали сме все българи, не е само Стара Загора. Северо-запада и севера, буквално се с планината ни разделя на две. Знаеш колко ви завиждат хората от Търново, Търговище, Варна? Тръгнеш от Варна, минеш през Бургас, да отидеш в София. Така че атакуваме всичко заедно и ние толкова много и за малките населени места. Ето тук Казанлък е до вас. Черпан. За Черпан, за всякъде се даде много пари. Също. Тунела става страхотен, между другото. Ходили ли сте го видите? Какви мостове? Ами аз хода, защото вас, айде да не ви засегна, че така с усмивки ме посрещнахте днеска, защото хората не го виждат. Те ако знаят какви мостове по 100 метра високи, с километри дълги, са готови вече. Малките тунели са готови, за осветлението им слагат. До 31-ви трябва да светнат, защото по европейски програми са и трябва да затворим годината. Добре, че и 31-ви е работен ден. И влизаме в най-големия тунел. И сега ще ги съревновавам. Там са австрийци с нашите българските фирми на Струма. Струма правят по 8 метра на ден тунел. Готов. По 8 метра. Метрото в София върви с 16 метра с машина. Просто уникални строежи се правят. И вместо да се гордеем и да се показват, отидат, намерят една плочка и цял ден я показват. Не, че не трябва да се показва. Не, че немарливост, където има
Ето сега в Перник, 3 дена съм, 4 подред. И Нанков, и Караниколов, всички са там. Хубаво, че в пещерите се оказа, че има вода, сами докладваха. Там съм и командировал. Там ще ми трябват някъде от 80 км тръби. Сега говорих с кмета и ще вкараме и под 20 милиона няма да ми се развине. От 52-а година не е пипано нищо в Перник. От 52-а, 3-та, някъде има спорт, може и 55-та да. Хирич, няма по-млада от мен тръба. И пратил съм ги министрите там. Разбира се, си понесат отговорно всички, които през годините са допринесли за това. Но когато говорихме за водните цикли, колко са важни да използваме европейските пари, имаше градове, буквално, които проспаха периода. А кметове пък, които не пожелаха да се включат в тези проекти. И сега почват да викат, ами дайте от бюджета пари. Е, хубаво от бюджета да направим зала, да се... бюджета да направим двулентовия път. Ама ако имаше европейски пари, те ги мързя, може се оправим. Е, ние се възползваха. Благодарим. Е, затова е много важно. Аз нека. Моля? Нещо ВК е отлично. Даже Стара Загорска група, доколкото знам, има там да... Да, да. Аз благодаря на Стара Загора, че изпратиха и те, и Видин, и Враца. Сега събираме, защото 4 екипа могат да работят. Държавната фирма Монтажи помага, разкопават. Трябва да им подмениме тръбите. Добре, че ми напомнихте да благодаря на премиера и за парите, които бяха отпуснати за водопровода на Бешбонар, който беше изграден, той е за 1 милион. И благодарение на това гравитачно получаваме безплатна вода. В момента, която е с много, така, много силна вода, дори избиха аварии на много места, като го построиха. Особено от контрабандата, която успехме да я свалиме под 3% близо. И успяхме да съберем пари в бюджета. Затова толкова, виждате, нали следите колко, само за Стара Загора и градовете около нея колко пари целево се изпратиха. И те, където се сложат правилно парите, в случая направили сте си водопровод, получават безплатна вода. Има го. Магар, че от всичко това е най-неблагодарната работа, защото даваш пари, закопаят го. После никой не се сеща, че отдолу има тръби. Но пък е изключително важно. Господин премиер, единствена връзка имаме към Тракия. 20 милиона трябва за този 4-лентов път, 5 км. Ми съберете си ги. Общината сега. Моля ви се. Можем да помислим за такава акция, но все пак наистина е много важно. Трафик е ужасен, вие сигурно. Първо път е за Черпан, да трябва да се направи. И тогава може да се мисли за това. Сега първо ще направя Хемус. Каквото и да става, Хемус, Ботевград, Мездра, Видин, Монтана. Ще дойдете ли да откриете с 2 години като... половина спортната зала? По-рано трябва да я направят. Ма искаме с повече места, затова ви питам за 2 години. По-бързо действам. Вие може да искате много. По-бързо трябва да я направите. Действаме и ще я направим. Така че... Кажете, що до сега не са го направили 4 лентови път? Кажете какво ни очаква за мариците, за тецовете. Или мариците какво? Какво да ви очаква? Ами след 25-та година. Сега първо беше и 30-та, сега е 25-та. Страшно е тук. Зелената сделка, така както се нарича, никой не искаше да нарича в Брюксел с истинските имена. На практика това означава 2030 година нулеви емисии. Това означава да няма въглища. Сега ние успяхме и с поляците, и с другите да се пребориме поне ядрената енергетика, да влезе в пакта за зелена енергия. Мисля, че поне 10 години имаме Мегдан да измислива какво да правиме, но който си мисли, че след 2030 година в Европа, ако нещо друго не стане, нали? Все пак говоря за днеска, това, което се приема, тази зелена сделка и зелените, които правят, и още повече, като има толкова много държави, които затвориха мините, затвориха въглишната индустрия, и то от големите държави, на Великобритания, примерно. Много разумно, много трезво и в същото време твърдо да устоиме колкото може по-дълго, защото имаме ресурс от въглища да се ползват.
и да мислиме какво ще правим след това. Не закъсняхме ли с този регламент? С кой регламент? 943. В смисъл, кой да е закъснял? Ами българското правителство. С кое? Поне и информацията е, че до края на годината трябваше какво? Да поискаме такова... Да затвориме мините? Не, да затваряме мините. Какво? Да поискаме след 25-та помощ от Европейската комисия, за да продължи... Не, тя помощта сега трябва да се дава. Каква помощ? Мислиш, че някой ще яде пари, за да ти работят централите с въглища? Това ли ме питаш? Не знам как. И ми като не знаете, прочетете, това е хубаво, да се чете и тогава като ми зададете въпрос, аз ще ви отговоря. Защото такова нещо няма. Има друго. Казва, ще затворя мините или тецовете 2025 година, за това обаче ми трябват половин, 1 милиард евро, за да ги направя за газ, за нещо си. Което не искам да е само мое решение. Това е нещо, което касае енергосистемата. 60% от тока се прави от тецовете. 15-20 хиляди души работят тук. Това не е някакво лесно решение и еднолично да се вземе. Така че ще седнеме, идвал съм в Стара Загора, говорили сме и с другите партии и тогава затова не сме поискали. Защото колкото и да поискаме днес, ще ни дадат. Но това не е в наш интерес. Ние нямаме с какво да ги заместиме тези централи. Това са 60% от енергията, която в момента получаваме. Така че това не е въпрос за парка. За парка е спортна зала. Хубава, красива, много функционална. Това, което съм поел, ангажимент, ще бъде изпълнено. И първият транс сме го платили вече по вашите сметки. Затова е днес. А мариците са тема за поне 5-6 години работа по тях. Ако искаме да запазим, ако искаме да претанцуваме, ако искаме, нали, хората да бъдат сигурни, че всеки ще се пенсионира, всеки си взима заплатите и няма да бъде ощетен. Това ми е единствената цел. Винаги има технически решения за последствия. Винаги. Въпросът е хората да бъдат спокойни, че всеки ще има пенсия, ще има работна заплата и няма да бъде останен на улицата. Аз имам последен въпрос, ако позволите. Много хора ви благодариха. Вие на кого искате да благодарите? В смисъл? Пример, по принцип. Аз благодаря на българите. Така работят. И ако не беше този хейт, ако не беше този налаган умишлено скептицизъм. Ми ето и вчера, днеска прочетох 24 часа. Има ли някой от 24 часа? На 39-то место сме от 130 страни по свобода. И много са зад нас. Нали, ама това вече не е новина. Иначе ако е за словото, нали ще го изкарате в първа новина. Страхотно работят. И затова изброих 10 огромни инфраструктурни проекти и сигурно още 100 такива по-малки, където хиляди хора, инженери, конструктори, научиха се да работят. Уникални хора. На тях им благодаря и на всички, които са ме подкрепили, на колегите си. Най-важното нещо за 2019 година и една дума за 2020. Коя ще думата? Работа и стабилност. И не случайно навсякъде това се отчита. Това е най-важното. Много има мераклии за да управляват, но това не е лесно. И затова колежката правилно ви ме пита, кога ще стане този 4-лентов път. Да, ма ние направихме Тракия, направихме Марица. Погледа да направят този път. Да ни помогнат малко. Сега да го преасфалтираме, примерно. Без ваша помощ нещо не става, господин премиер. Не, ма защо? Ние сме от 10 години. Това са били... Има партия на по 130 години. Какво да са направили? Си направиха само до Правец. Е, направиха участъка, по който сега се кара с 90 км. Те го да. Направиха. Ама това трябва да вземете и да сложите един билборд да пишеш. Това да е наше. Да. Защото сигурно баяни попсуват и нас заради това. Полицаите снимат. Какво да правим? И скоростта е висока, която сме пуснали. 140 км е висока скорост. Никъде няма толкова. Така. Сега като идвах, нямаше... На всеки един километър смазани мантине. Сменяме, пак смазва. 2000 тира влизат на турската граница. Ние гоним вече сигурно 7-8 милиарда долара стокооборот с Турция.
Но това си трябва да търсете. Студено ли? Желая ви да сте ми живи и здрави. Благодаря, че сте дошли. Ще ви поканим на първата копка. Сега и благодарим още веднъж. Не, на копки не ходим, а на откриване. На откриване. Така че, ако не ме забравите, ще е добре. Но няма направете шанс. Да е кокетна, красива, да се впише в този прекрасен парк, хората да и се радват. Благодарим още веднъж. Нека архитектите да се постараят. И да излезе с някой милион отгоре, но да е... Читал. Да и се радваме като да. Ето, али, това е най-важно. От среща може да... Да го видят всички медии. Единия саниран, другия... Не, те ги виждат. А? Сега както при... Не, сега докът кметовете... няма протести, кметовете за да се стартира се и да кажат едно благодаря за тея... Те звънят вече и кметове хиляди, от... Хиляди санирани блокове. И кметове от БСП звънят. Вече искат заедно да правим... Искат ли? Искат заедно да правим пресконференция. Да, но първо ще им извада... От архивите, записите от парламента, какво говориха техните ръководители. Първо ще чуем едно извинявай, ако искат, и тогава можем да говорим пак за тази програма. Ние им показахме, ето разликата е огромна. Ем по-хубаво, ем по-скъпо. Става като имот по-скъп. Да. Ем се удължава живота на панела 30-40 години поне. И ем с 30-40% по-малка сметка. И те ни намериха кусур. И 100% безплатно. Да. 100% безплатно. Ето, това е историята. Да. Благодарим ви. Да ви е хубав деня.